Повече от 700 състезателки от България, Кипър, Италия, Австрия, Грузия и над 55 клуба от страната домакин, Гърция, участваха в престижното международно състезание. Нашите момичета получиха адмирации за своето представяне от много от клубовете и заслужено се качиха многократно на почетната стълбичка. Те са много щастливи от представянето си. Аз бих искала да кажа, че аз също съм много доволна от тяхното представяне. Радвам се, че успяха да покажат съчетанията си и всички видяхме колко много работа ни чака още. Много рядко казвам, че съм доволна, но наистина този път децата се представиха много добре, показаха всичко, което сме работили и, както казах, начертахме планове за следващата работа. В Солун момичетата на спортен клуб Диляна Прима показаха голям напредък. Оттам заслужено и постигнаха тези резултати. Аз съм Лиана Богословова от клуб Диляна Прима. Ние бяхме на състезание в Гърция и се представихме много добре. Аз печелих 2 първи места на обръч и на въже. Разкажи ми малко за конкуренцията там. Там имаше много, много деца, с които трябва да се състезаваме и беше много приятно това състезание. Добре, кажи ми ти нещо. Какво спечели ти? Аз спечелих един златен медал на въжи и един сребърен на безурет. Аз спечелих второ място на обръч, трето на бухалки. Конкуренцията беше доста силна, имаше доста момичета в моята категория. Медалите са поредното доказателство, че с много работа, воля и постоянство в залата очакваните резултати не закъсняват. Личните си поздрави към момичетата отправи и почетния председател на клуба. Казах им, че съм много доволна от тяхното представяне. Това е първият международен турнир, в който участват. И те са съвсем малки, 8-9 годишни деца, на такъв голям международен турнир да покажат такава смелост, такава игра, че да спечелят всички медали. Златен, сребърен, бронзов, всички участнички имат медали. И съм много горда с тях. Това им казах. Казах им също, че дъщеря ми, Диляна Георгиева, от Нова Зеландия е прочела във Фейсбук за тяхното класиране. Гледала е там, не знам кой е поставил видео с тяхната игра. И специално е написала в Фейсбук поздравления за децата. Много съм горда с тях. За най-малките състезателки на спортен клуб Диляна Прима предстои държавно отборно първенство, за което подготовката в залата вече започна.